Паметник на големия Емил Димитров беше открит в родния му Плевен. Съгражданите му избраха това да стане на празника на града 15 май. Ако си дал, ако си дал, ако си дал, от себе си не си живял, не си живял. Паметникът се намира в центъра на Плевен, край големия фонтан. Средствата за изграждането му бяха събрани с дарителска кампания през последните 2 години. Месингът за фигурата на големия музикант пък е извлечен от 925 гилзи от артилерийски снаряди, дарени от Министерството на отбраната. Паметникът беше открит от актьора Христо Домощиев, израснал заедно с Емил Димитров в Плевенския 9-ти квартал. Портрет на паметника е абсолютно точен. Просто на паметника Емил Димитров оживява. Що се отнася до пластиката на тялото, този жест, с който е, ръката му показва, това е жеста на ако си дал на този свят. Ти закъсняваш понякога истина, но винаги идваш, идваш при нас.